И здравейте YouTube, аз съм Жорки 19 и днес ще снимам Пипи България с Копче. Кажи хай. Хей YouTube. И да, днеска ще се бием в дупката, както виждате на спавна. War PvP. Да. Имам много, да се похваля на много текстчера пак. Як е. И да, мисля да скачаме. Чай да видим тук някакви полшанки. Жорка, къде си? Да видим това. Полшанки имаш ли? Ами само... Ела ти няма, най. Една ли имаш? Не, чай са. 1, 2, 3, 4. Ай, дай ми една. Ела за къде си, бе? Ела, държиш ли? Бързо, пак. И да. Аре, Чакай. Пи, давай, пи. готов ли си, Жорке? Да, скачаме. Бързо. Майко, някакъв дъма има тук. Аре, ще го убим. Роси, на малко е. Майко, колко ми взима да им чекилни, бе. Нищо, чакай малко. Имаш ли кожниците още? Да, в холма. Добре, чакай, аз си тук си взема един. Ох. Някой обаче ме е райднал. Пипи България е много хубав сървър, да знаете. Чай са. Имаш ли кожни сетове или да ти давам? Имам тук някакъв един. Вземи един меч, че аз нямам човек. Добре. Ай, Вземи ми на... Имаш ли ботълки? Чакай, аз имам... Чакай да направя бързо и ни отвади. Аз всъщност имам меч, не то ми е каменен. Чакай малко, ще направя тук. Ох, чум долар пен да взема бутилки за вода да напълня и да направя малко това и да скачам дупката. Какво ще правиш, полшанки ли? За сила, да, малко. Изчитам на тебе една. Чакай малко, човек. О, не. Аре да живеем заедно, ако искаш. Чай сега ще снимаме тук PvP сега, няма селшъки. Още трябва. Имам 2 стака кожа. Браво. Чай сега почвам. Баш майсторите са тук на линия. Мре бързо. По-бързо викам. Аз ще отида си на такова злато. Чакай, аз съм готов. Добре. Направи ми меч или ми вземи, ако имаш. Чакай, добре. Вземи този. Вземи този. Къде си? В хома, готови са отварите, чакай сега. Ела пред дупката. Добре. Така. О, забравих да кажа, кажете хи на YouTube, чай ще напиша в чата, кажете хи на YouTube. Кажи хай ти, напиши в чата хай. Човек, да правим клипове и да искаме такова ранг. Опа, трябва ни над 1000 абонирания. Готови са това. Идвай на спам. Аз съм пред дупката. Идвам, летинам. Къде си, бе? Чакай. Ето. Ела, че дам. Меч нямаш ли? Виж, голдън. Взимай го. Взех, аз имам 6. Омага забравя, че взима меч. Отивам до хома и иначе полшанка. ето. Къде си? Дай.
Взимай. Взяля. Да. Добре, отивам до хома ти взема вече. Аз ще отида да се изпека това Голдъна. Сега идваш Сабин. Изчакай. А, не! Умря ли? Се плаших, човек, да. Умря ли? Не! Един ми иска, един дъмо ми иска, това разрешила. Да. Аз му пиша, няма бе. Аре. Аре, идвай. Чай малко. Аре, кот. Чай само се изпека това. Аре, идвай, бе. Сега чакай. Оф. Баш майсторите са тук. Чай само с тази. Колко айрон имаш ти? О, не знам, аре, идвай фаст. Там съм, взел ли си ми такова Да. меч? Къде си ти? Къде си? Идвам 5 секунди. Къде си ти? Ето ти меча. Идвай бързо. Искам да ги смачкаме. Ще пием ли? Чай ще съм си намалил чунковете. Айде, чак малко да си правим нещо. Омага. Аре, пи! Не! Ела тука. Пи, чай, пи бързо. Скачаме. Бързо. Аре, след мене. И не, някакъв дъма. Не, Бързо. Жорке! Майко, много е силен. Пилита! Да, бягай. Как бе с 2 хита? И мене. И то свар меч. И ми лага малко. Чай пак. О, гъй. То дъма. Аз сега ще направя кожни брони. И те води. А ти имаш ли мечове? Да. Мечове? Имаш ли? Да, направи кожени брони и ми дай на мене една. Окей, само си отида холма. Добре. Фаста! Един виж какво пише в чата, както са. Какво пише? Виж? Не мога, казвай ми. Да, още. Неприлични изрази. Чай малко. Виж какво писа, жалък се. Аре, идвай стана. Чакай. Направих ти на тебе, сега се правя на мене. Аре. Чакай. Какво ми трябва да са? Бутушки. Не! Баш ме вика за тъпи. Аре, брат! Не! Аре, бе! Попа! Майкото, флайна ли, бе? Идем с стори. Според мен той е. Чакай, играля. Къде си ти? Имаш един Стивън или Онион. Един Стивън 688 ми беше за Онион е хак. По принцип. Жорке! Да. Къде си? На спална. Ела, до дупката. Там съм. Нямата. Ето ме, от тебе си, зад тебе. Ела. Мечо. Взели го. Да, дай ми пошън. Взима.
Аре, идвай. Ела да ти дам броня. О, да. Смятай. Взимаш ли? Давай. Аре, обличай. Аре, идвай. Пиеме ли? Не. Ела. Чакай. Не. Нещо не излиза късмет някакъв. Пи. Бързо. Изпих. Скачаме. Чакай. Аз скочих, давай. Айко, убих някакъв кожен тук. Много дъма са. Не скочиш голямата точно тук. Аз съм под тебе. Майко, колко дъмата са отдолу. Скачай, аз съм под тебе, виж ма. Под тебе съм, брат. Добре, аз няма скачам. Да скачам ли? Да. Бягай. Някакъв дъма. Чудово. И мен. Аре, вече без отвари ще скачаме. Аре, аз ходя до холма пак. Добре. Симай ти, имаш ли още мечове? Да. Окей. Аз съм по кожата, ти си по мечовете. Как на килна? Човек. Баш майсторите са пукнали. Аре, идвай бързо стал. Чакай, направих твоята, сега моята правя. Аз имам, бе. Имаш ли броня? Да, ще пази за после да ме дадеш. Окей, чакай малко да се довърша, че вече съм почнал. По-пастер. Окей. Направи ли на кожа вече? Направих ти на теб и за мен. Чай само ако си оставя кожата в честа. Едната остави броня, защото аз имам. За после. Окей. Спалма. Колко минути вече минаха от клипа? Не знам, клипа утре може да го кача, защото няма време. Ще е дълъг и ще така. Къде си ти? Дай ми меч. Аз не искам пушканка. Бързо. Аре, скачаме, чакай. Пи. Скачай, бързо. Ау, ти не ме бутна. Не. Ела тука. Не е голяма тука. На оня кожения. Бяга ми. Идваш ли? Килна го. Браво. Чакай, да не скочи. Вижте, има едно дъма. Чакай. Стой тука. Ела да се пробваме да го убием. Няма, бе, човек, само ще загуби майите ми. Спокойно. Паднах долу. Бягай. Чакай, ето, до тебе съм. Човек, не дей. Спокойно. Казах ти, бе, само майите ми губим. Абе, нали снимаме клип ще ги. За клипа е това. Окей. Аре, взимай пак. И вземи за мен другата. Добре, обаче искам и ти да ми направиш сега. Нека скочи по удъма. Бързо. Не мога, сега. Аре, ще взема пак два меча. То път ще дам дървен меч или каменен, ще видя. Аз каменен имам. Вземи си каменен сега. Окей. Защото имам само един айрон. Бързо обаче. То си е за теб, защото ти си по-про. Не ми взимай броня, защото аз пак се намерих. Да ти сням ли броня? Не. Аре, спалм. Скоро ще ми свърши кожата, трябва малко да посъбираме. Най-вече за 1.8 е излезе от Зуни или не знам. Не. Къде си? До тук не виждам никакъв хак, да, но идвам. Аре. Чакай. Ти скачаме, Роско, ще скочиха много
Къде отиде? Майко има дъмата, не. Не, бе, човек, не дей. Някакъв тук. Бягайте, бе. Ела бързо. Майко, ти полайрам. Лаги ми. Килнах ти. Ме лагна. Идвам пак. Бягай. Някакъв полудома ме уби. Аз пак скачам се, чакай. Хоме. Този път безброен да скачаме да вземем айтеми. Малко, аз скачам последен път с броня и скачам без този път без айтеми, чуле? Окей. Аз скачам. Аз скачам без айтеми. Добре, чакай, идвам. Ще ме чакаш ли? Чай само си направя един такъв меч. Аз идвам. Имаш ли дъма Направи ми меч? един каменен меч. В тебе имаш ли дъма меч? Не. Фендер Да, тесен. имам в Ендера. Може ли... Имам 1, 2, 3, 4. Може ли единия? Къв искаш да е наказание? 2 острота, 1 отблъскване, 2 плячкосване, 2. Дай ми острота едно. Имаш ли айрон броня? Имам само защитни панталонки. Дай ги. Може ли? Да, такова. Имам и такова. Има следва да видиш... Нечупливост 3 бутушки. Спокойно ми, има следва да видиш как ще ги хилна. Имам нечупливост 3 бутушки, защита 3, такова панталонки Окей, дай и ми... каска нечупливост 3. Дай ми каски панталонки. Дай ми меча бързо, острота едно. Чакай, бе. Ама какво дъма панталони ли? Не бе, айрон пицел. Аре, бе, чай сега ще дам дъма. Ай ще ги килни, бе. Къде си ти? Чакай. Трейч, че е опасно. Добре, спална, ела. Чакай, ела спална. Аз съм на Warp Trade. Добре, идвам, ай, трябва да... Хай се от тука, бе. Аре, бе. Ела тук бързо. Ти ли си, Жорке? Да. Thank you. Миси, Роск. Мерси много, брат. Ела сега да гледаш как ще ги килна. Чуле? Спам, не сам. Не, ела малко Warpaint, малко там да препарем клипчета. Имам такова желязен меч 2. Ела малко на Warpaint, бързо. Окей. Чай ми има ли някой? Не, спам. Чакай. Аре, спам. Аре, още 2 пъти спираме клипа. Ще видим, аре. Къде си ти? До дупката отивам. Чай ще не... Че нещо почна ми лаги. И на мен изведнъж не мога да вървя. Аз мен ми се оправи да взема ли един железен меч? Ами вземи се за тебе, да? Яри идвай до дупката. Човек, имам 46 голденки. Може на? Окей. Чакай. Къде си ти, бе? Ела до дупката. До дупката съм и аз. Аз съм за тебе. Ела. Да, не, следвате някакъв, не. Да, не. Взеха. Аре, яш. Чакай, не, още не. То е хакер, ама чакай се. Човек, ти си за... Ама, що не си сложи бутушките? Ти не си ми давал. Искаш да ти дам, аз имам. Аре, още, двойки. скачам. Човек, ти скочи, чакай, сега ще намеря. Скачай там на първото, аз където съм, бързо. Вай, че го кил на твоя. Вай, как ще те убия. Ай, човек, дай твоя. А не, то без нищо. Скочи, долу ли си, бе? Скачам долу. Аре, следвам та. Ялато е тия да ги вземе горе. Наши са, те са нубове. Сори, ако те ударих. Викам, че това е Сашко БГ. Ела, тук има двама.
Колко кила си, аз О, съм. някакъв дъмък. О, някакъв дъмък Аре, каска. скачай му! Дъмък каска. Преслушни го. Покира го. Дай да взимаш. Скачам с такива пак. Човек, аз... Извинявай. Скачам се нагоре и бягам. Ай, то клип стана як. Човек, искам да ми си... Ай, дам ти айтемите. Ай, продължаваме мелето. Чакай малко са. Качвай се, идвай нагоре. Ела Warp Trade да ти дам нещо. Бързо. Това стана яко. Не бе. Ела Warp Trade. Браво бе, браво копче. Аре. Какво ще ми дадеш? Ела не? Да взема ли? Дай ми нещо, аз имам още 4 меча, имаме ни такова... Ето ти това. Какво? Някакъв дойде! Ела, тук, бързо. Къде си? Ела, тук! Бързо. Влизай да... така. Ето. Какво ми даде? Не букуци, бе! Стига, бе, човек, ти ме напълни с букуци. Да, ти дъма каска за това. Моята си ли? Не, някакъв друг. Хубаво, чай сега ще се оставя в Ендър честа и отиваме, продължаваме. Да. Имаш ли? Не, типа нямаш. Аре, идвай спална, бързо. Ох. Чай с оста. Една хубава глава има. Има някакви бронички. Идвай, аз съм на спална по-пас. Окей, чакай. Спаун! Да, дудуката. Добре, чакай ме там. Ама иде? Ай, че сме добри с тебе, Ето те. Ох, искаш ли голденка? Да. Тя върши работа доста. Не бе. Човек, Дай. колко такова? Само с един хит ме уби ти, брат. Аре, иде пак. Я ще тук нищо не може да направи. Чакай. Къде си? Ата има. Яш. Скачваме ли? Да. Аре. Внимай да не ме килнеш. Скачаме долу бързо. Някакъв... той е... Ето айрона трябва да го вземе. Не го удари. Бяга. От другата страна ми. Аз съм зад тебе. Покива го. Аре, човек. Браво е! Човек да не ме килнат, внимай, пазма. Жорке! Да. Тук отгоре някакъв. Няма батъче. Спаун, бързо. Взе цяла айронка. Бягай, някакъв дъма. Само да те килне. Килнама. Килна ли те? Да, нищо, браво, бягай. Как го е с тия хуй айтеми? Не бяха толкова, нищо, за клипа стана хубаво, нали? Човек, какво за клипа? Те нищо няма ни дадат. Да. Амаре, дано такова да ни дадат ранг. Ще снимаме още... YouTube обещаваме, че снимаме още. Специално за вас. Не за вас. Аре, пак ще скажем без броня. Без брони ли? Да, са... Чай, сега ще я дам един меч. Къде си? Жорке! Опа! Къде си? И да, YouTube ще спираме клипа. И да, може да качиме...
Чао, YouTube. Други, да. Чао.